сега вече трябва да съм наживо. Да, ама не си. Виж, влез отново в профайла ми. Да. Готово ли? Да се прибера телефона. Сега всичко се чува. Чакай с нещо да влезе туда. Настъпи момента, в който за последен път пастор Кирил Куманов ни събира и ни дава повод да изразим съпричастност, съболезнование на починалото семейство, но в същото време, както винаги в своя живот, както неговия живот премина от това мото и от това влияние, да отдадем и слава на Бога. Защото краят на един живот никога не е очакван, никога не е приятен и никога не носи радост. Но живота на човек като пастор Кирил Куманов, освен тъгата и печалта, винаги носи благодарност, носи готовност и желание за прослава на Бога, на когото той служеше. Нещо, което ние ще направим заедно и в тази последна среща, която той ни организира. Изказвам моите съболезнования към най-близките семейства, към роднините. Искам да благодаря на всички негови приятели, брати и сестри, които в този момент отделиха от времето си, за да бъдат съпричастни както на опечалените, така и заедно да отдадем благодарност към Бога за това, че в живота ни присъстваше фигурата на пастор Кирил Куманов. Отначало давам думата на Адриана, неговата племенничка, за да сподели един кратък биографичен очерк. Разбира се, 90 години не могат да бъдат подбрани нито в един, нито в 100 листа, но ние ще се опитаме накратко да се припомним неговия житейски път. Скъпи присъстващи, ще прочита пред вас един биографичен очерк, който сме направили в памет на нашия многообичен баща, дядо и чичо. Покойният пастор Кирил Куманов Господинов е роден на 19 ноември 1932 г. в град Ямбол, в новопостроена двуетажна къща, която се извисява като замък над къщурките в махалата, в семейството на един от най-добрите преуспяващи адвокати на града Куман Куманов. Той е третото момче в семейството на Иванка и Куман Куманови. Желанието на родителите е било да имат момиче, но Бог ги дарява отново с момче. И Стърсачето става любимец на семейството.
но радостта скоро е помрачена от сериозно заболяване на майка му. Налага се да дойде баба му от град Сливен, за да го гледа, тъй като майка му е лежащо болна и може само да го кърви. През това бедни колпортьорки, които се молят за болната. Адвокатът Куманов е силно притеснен и разтревожен от състоянието на съпругата си и това се отразява на външния му вид. Един ден в съда го забелязва един негов колега и го запитва защо е толкова отслабно време доктор Ганев и след разговора с него докторът се решава да извърши тежката операция. Уговарят се за цената на операцията и хирурга пристига в град Ямбол и извършва преглед на болната в дома й. Изказва неодобрение от начина, по който се обслужвали ямболските доктори и казва на адвокат Куманов, че поема отговорността да я оперира. Младият ямболски доктор Момчулов, който асистирал, се оплашва от това, което вижда и казва на рутинираният хирург, веднага да я затворят. Но старият специалист изражава: да мълчиш, младок, аз ще я оперирам. Болната чува този разговор. Няколко часовата операция сполучлива и хирурга казва на адвокат Куманов, че жена му е прескочила тръпа, но има период на изчакване. Ако операцията е сполучлива, оперираната трябва да прави. Това се случва и адвокат Куманов се прекръства. Започва оздравителният процес и радостта в семейството е възвърната. На изтърцачето се пеят духовни песни и се четат книжки с духовна тематика. Малкият Кирилчо става отново център на внимание и обич от страна на домашните си и гостите на семейството, които го обсипват с милувки и целувки, защото е голям сладоран. Така семейството живее в радост до фаталната дата 9 септември 1944 година, когато след това започват репресии срещу членовете на семейството, лагер и затвор. В този период на преследване съпругата на адвокат Куманов се запознава с адвентната вест и я сграбчва. Бившият офицер от Първата световна война и авторитетен адвокат не е в състояние да разубеди съпругата си, защото адвентната истина е по-силна от всичко друго. Тя става главният идеолог на семейството и успява да закърми и трите си деца с нея. Най-малкият и син Кирил Куманов се запознава с основните учения на Библията от библейския работник Димитър Стойчев. Адвентната истина му прави много силно впечатление и той се определя на нейна страна. Завършва с отличията, но няма право да кандидатства за светско висше образование, тъй като е тъмгосан от комсомола, като неблагонадежден и не му се дава разрешение да кандидатства за светско висше образование. Налага се да се запише в духовната семинария. Там прави впечатление, че добре познава Библията. Кирил Куманов използва тази възможност и отива с дипломата си при декана на математическият факултет и изказва желанието си да бъде прехвърлен в него. Деканът, след като му разглежда отлично, казва: абе, момче, ти какво търсиш тая отлична диплома в това попско училище? При нас материята е трудна, тежка, не е като да размахваш кандилницата. Това е висша математика. Как ще наваксаш изгубеният семестър? И приема с желание и ентусиазъм. След няколко месечно обучение, изпратен от Съюзния съвет за служител на Адвентната църква в град Поморие. Но сатанинските сили не бездействат. Намират му претекст и комунистическата власт го изгонва от Поморие. През това време пастор Ябанджиев го поканва да посети Адвентната църква в град Варна. Тук той се запознава с красивата диригентка на хора Флора Кълтюн и дружбата им завършва с брак. От този брак се раждат двете им деца Корнелия и Мануил. Младото семейство остава за малко в град Варна, след което е преместено в град Шумен. Но и оттам властта ги изпъжда и те се завръщат в град Варна, където Кирил Куманов заедно с младият Агоп Дъркосян са помощници на пастира Борис Кирилов. Този период е един от най-ползотворните за Варненската църква. Двамата млади служители всеотдайно служат на Бога и това дава добри резултати за църквата. Но това не се нрави на комунистическата власт. Проповедникът Куманов е преместен в град Севлиево с двете си малки деца. Обаче властта в града не е съгласна да има млад служител в църквата
и едва го изтрайва, като изчаква дъщеря му да завърши първи клас и го изгонват от града. Връщат се обратно във Варна и отново заедно с приятела си Агоп Търкмесян работят като служители на църквата. В този престой във Варна започва борбата за църковно ръководство. Проповедниците Кирил Куманов и Агоп Търкмесян се включват активно в тази борба. Варненската църква е в челните редици на борбата, като последица от тази активна дейност на църквите е свиканият от 25 до 27 октомври през 1968 година събор на дведните църкви в България, който избира съюзно ръководство на църквата. За председател е избран пастор Димитър Киров, за негови заместници пастор Ачко Ябанджиев и Александър Маринов. Двамата варненски служители са избрани съответно Кирил Куманов за секретар на Съюзният съвет, а Агоп Търкмесян за член на Съюзния съвет. Но комунистическата власт не зачита избора на делегатите на събора и не го легитимира. Започват репресии. Организаторите на събора са интернирани. Пастор Ябанджиев осъден и Кирил Куманов преместен в Стражица, но нерегистрирани трябваше да прихожда. Обаче църквата в Стражица нараства и Кирил Куманов е ръкоположен за пастир. За тази активна религиозна дейност чичо му на Кирил Куманов, идеен комунист, атеист, достигнал в иерархията на властта до поста началник на военното разузнаване на Народна република България в периода 50-60-те години, казал на майка му: Кирил станал голям агитатор на Адвентната църква, но ние го следим и ще пострада. Въпреки тези закани, той служеше в всеотдайно на Бога, така както неговата майка се молеше усърдно на Бога да го закриля. Но увеличаването на църквата в Стражица и на младите адвентни членове не се понрави на местната власт и една събота го грабнаха от богослужението на почивката и го накараха принудително да напусне Стражица. Завърна се във Варна доста притеснен. Какво ще стане по-нататък с него като служител? Но съюзното ръководство реши да го остави като служител във Варненската църква, а да премести пастора Агоп Търкмесян. Тук го завариха демократичните промени и след събора през 1990 година беше преместен в град Стара Загора, където успя да организира проектирането и строителството на нов адвентен дом и да организира създаването на адвентна църква в град Нова Загора. След следващия събор беше преместен в град Габрово, където също успя да организира проектирането и строителството на нов адвентен молитвен дом. След събора през 2000 година беше преместен в град Долничети, където завърши службата си като служител на църква на адвентистите от седмия ден и се пенсионира. Активната му дейност не завършва тук. Той продължава да обхожда църквите, които имат нужда от духовна подкрепа. Учредява и се включва активно в дейността на клуб Биомен и клуб Добро сърце. Издава книгите Съборът и Библията, защо да я оставят. По настояване на негови близки роднини през 2018 година издава първата си стихосбирка «Истинската надежда», която е с една основна цел – да окуражава, да вдъхновява, духовно да се съживява, като издига Исус Христос като Спасител за всеки човек и да съдейства за Неговото приемане от всеки. Неговият апел е: нека всичко, което правим, да възвеличава името на нашия Бог и Неговият възлюбен Син Исус Христос. Или всичко, що диша, нека хвали Господа. Хвалете Господа, Псалом 105, 6 стих. Амин. Амин. Благодаря за този биографичен фон, който получихме. Преди да дам думата на председателя на Адвентния съюз Милен Георгиев, искам да помоля сестра Виолета Боева да прочете стихотворение, което пастор Куманов е пожелал да бъде прочетено на неговото погребение и то е посветено на неговата съпруга. До мен. Аз чувствам, че ти си винаги до мене. И всеки час, и всеки
ден и с твоите топли очи запалваш в мен отново обичта да заплънти. Че дружно ние живяхме в любов, споделяйки с радост Христовият хомот. И като птици в простора, що летят, пътувахме нагоре към вечният живот. Животът ни течеше като река, бистра като някоя детска сълза, като дар от Бога, още като мечта и една истинска духовна красота. И дните ни летяха като стрела, спокойно и тихо, без някаква борба. И превзеха бързо годините на радостта, за да дойде изневиделица и старостта. Но това не ни оплаши нас, нито на старостта появилият се мраз, че чрез вяра в Исуса леда се разтопи и нова светлина, могъща, духа ни обнови. И тогава ненадейно те Бог прибра да си починеш в земята до сияйната зора, когато ще възкръснеш в края в небесна красота за нов живот на радост в обновената земя. А до тогава ти ме гледай нежно с топлите очи, от снимките на младостта ни от миналите дни и ми казвай смело: съпруже, не тъжи, Исус ще дойде скоро, смъртта ще победи. Така аз ще почувствам, че в моята душа се влива нова сила, сила красота, която ще ме грабне от земната борба и ще заличи страданията от тази самота. И ние пак ще бъдем двама, както в младостта. Борби, добри и щастливи в новата земя. В живот безконечен, в живот без смъртта. Заедно с Исуса в безкрайността. Амин. Амин. Стихотворението е написано тази година на 18 март 2023, нарича се До мен и е с много любов към Лори и за вечността. Математическият тур на брат Куманов му пречеше да излива душата си в поезия. И това няма да е последното негово стихотворение, което ще чуем сега, но преди това давам думата на пастор Милови. Да възприемете това, което ще кажете като колега на пастор Кирил Куманов. Не толкова като официално лице, а като негов колега. Да, благодаря. В момента не мога да говоря. Помните ли коя година той се пенсионира? Да. Добре. Добре. 2000. Да. Добре. И аз мисля, че някъде там аз съм назначен в 1997 година, което означава, че с пастор Кирил Куманов сме се засекли много за кратко като активни родители. Но въпреки, че не съм имал тази възможност, аз бих казал и привилегия да работя с него, тъй като сме били на различни места разпределени, аз съм го запомнил. И през годините, винаги когато е ставало въпрос за Кирил Куманов, знаех кой е той. Едва обаче през последните 10 години имахме възможността да се сближим и да работим, да направим някои неща заедно. Те бяха основно по линия на двете сдружения Биомен и Добро сърце. Да, точно така. Да участвам в техни мероприятия, което, когато съм имал тази възможност, съм приемал с радост. И в последният път, когато бяхме заедно, си спомням, че с него седнахме и поговорихме по един човекът, който
допоследно търсеше как да работи, какво да направи. Да, той написа книга и я изпрати с молба да я прочита и да му върна обратна връзка, което аз направих. Имахме разговор. Тази седмица, когато съобщих на мои близки, че е починал пастор Кирил Куманов, имаше един човек, зададе въпрос кой е той, защото не го познаваше, който казва: до последно организираше мероприятията на тези две сдружения. И тя това наблегна точно на този момент. Човек на 90 години организира мероприятия, екскурзии, събирания на хора. Това е нещо, от което и млади хора бягат, защото е благодарна работа. Обаче за него това е благодарна работа. Неговото желание беше да служи на Бога и точно по този начин остава в моето съзнание, в моето сърце. Бих искал да прочета един библейски стих. Много подхожда при Библията. Тъй като тук имаме и живот, обаче имаме и смърт. И този стих наистина много добре илюстрира и живота на пастор Кирил Куманов, докато той беше жив, нашия Господ Исус Христос. Това, което можем да кажем за нас е: нека не допускаме обаче жилото на смъртта да остави негативни следи. Защото пастор Кирил Куманов живя и почина с надеждата за възкресението. Той почина като човек с надеждата. И това е надеждата, която имат всички християни. И много ми се иска да апелирам към нас, които сме тук. Нека да гледаме към живият Христос. Той беше убит, но възкръсна. И по този начин имаме същата увереност, че и нашите починали, и ние, ако починем преди да дойде Христос, ще бъдем възкресени. И смятам, че точно това трябва винаги да изтъкваме, когато се събираме при смърт на наш близък и обичан човек. Той не е загинал за винаги. Той спи, казва Библията, и очаква своето възкресение. Това ми дава надежда на мен. Много се надявам да изпълва всички нас с надежда. Да ни дава тази радост в сърцата и благодарност към Бога, че не е оставил просто да живеем няколко години, няколко десетки години, да умрем и животът да се прекрати. Имаме тази привилегия да имаме надеждата за спасение и вечен живот, където отново ще се видим с нашия колега, роднина и приятел, пастор Кирил Куманов. Амин. Благодаря за споделените думи и насърчения от пастор Негровия. Има един образ, освен този на сестра Лори, без когото поне на мен ми е трудно да се представя пастор Кирил Куманов. И това е така, защото особено в летните месеци беше много трудно да видиш пастор Кирил Куманов отделно от един друг човек. И аз съм сигурен, че вие ще се сетите кой е този човек. Човека, който пастор Кирил Куманов определяше не само като свой колега, не само като свой брат, но и като свой много добър приятел. Давам думата на пастор Рагол Технисян да отправи своето послание. Най-добрият ми приятел в моя дълъг живот беше не между живите. Моя приятел Кирил Куманов и колега. С него се запознахме още като студенти. В църквата станахме много добри приятели, защото разбрахме, че и двамата желаем да живеем
великата небесна кауза, да работим за нея, да работим Божията църква, да работим за спасение на хората. Решихме, че трябва да се молим, да работим, да пишем книги, за да направим това, което Господ иска от нас. Сега той е тук, той се изучил своя живот, да се научи и стана много мъж. Наистина, какво бих могъл да кажа? 70 годишно близко приятелство и работа заедно в Божието дело. Има и текст от Библията, който смятам, че е много подходящ за неговия случай. Пастор Кунов, моят приятел, брат Кирил Кунов, моят приятел Кирчо, всъщност беше човек, който работеше неуморимо до последния си дъх. Той работеше в Божието дело. Преди няколко дни ние получихме от него съобщение, че ще трябва да се срещнем при мен. Но неуморим човек, готов да жертва абсолютно всичко и до последния си дъх да работи за Божието дело, за църква на хората. Да говори, да пише, да действа, да организира. Това беше всъщност неговият идеал на целия живот. И аз мисля, че за него се отхождат много думите, които сега ще прочета. Книгата Откровение, 14 глава. Последните думи от втори Натален Маскавеса. И чух глас от небето, който казваше: пиши, блаженни от сега нататък мъртвите, които умират в Господа. Да, казва Духът, за да си починат от трудовете си, защото телата им следват ходи тях. За този човек може да се каже, защото телата му следват ходи тях. Блаженни умиращите от тези последни дни, които са живели така, които са посветили живота си на Бога. Дано на всички ни Господ ни помогне наистина така да живеем и така да приключим живота си. Един ден, който е много близо, няма вече стотици и хиляди години в този пише. Не знам, може би ще мина няколко десетилетия, но в края на този свят идва и ние отново ще се видим, завърнем заедно и никога да не се разделим с любимите си близки, с приятели, съпруги и най-близките хора. Бог да ни благослови и да живеем по Неговия образец и да приключим живота си по Неговия образец. Амин. Амин. Дай Боже всеки му такива приятели, такова приятелство, което да води не само към една социална и емоционална подкрепа, но и да помага за духовно израстване. Тук между нас има много мои приятели, колеги. И аз съм сигурен, че всеки един от тях има какво да сподели като впечатление, като насърчение, като мотивация, която е получавала от примера, живота и проповедите на пастор Куманов. Давам думата на пастор Трифон Трифонов, за да сподели това, което впечатли. Шуков, пастор Кирил Куманов, беше моят пастир в първите години на моето проповедничество. Преди около 30 години всеки млад проповедник имаше своя настава. Научих много от него. Той беше в Габрово, аз бях в Горна Оряховица. И през годините тази връзка така не престана. Винаги, когато той организираше нещо в областта на клуб Билмен или Добро сърце, винаги бяхме заедно. Темите, които бяха предвидени, ги изнасяхме заедно. Изобщо през годините за мен той беше човека, който постоянно мислеше в областта на мисионирането. Как да достигне?
хората, за да бъдат спасени. Мислеше в областта на това как вътре в църквата хората да израснат духовно. И организираше именно тези два клуба, Беломен и Клуб Добро сърце. Мисля да прочита стихове, които според мен са също подходящи, и ще продължавам насоката, която даде пастор Бог Такмисян от една друга апокалиптична книга. Този път на пророк Даниил. От двата пророка, Йоан и Даниил, виждайки напред във времето, онзи момент на спасението, представя следната картина. Тогава мнозина от спящите в пръста на земята ще се събудят. Едни за вечен живот, други за срам и вечно презрение. Разумните ще сияят със светлостта на престора, и онези, които обръщат мнозина в правда, като звездите до вечни векове. Неговият живот беше отдаден да обръща мнозина в правда. От Божиите очи той говоря, ще бъдат звезди, които ще сияят до вечни векове. Амин. Пастор Кирдиков също пожела да сподели нещо, което е вълнувало в съвременната на работа, защото с пастор. Да обръща хората в правда. Това съм аз. Казват, че първата любов ражда не плаща. Вероятно са прави хората, които са измислили този израз. И трябва да ви кажа, че любовта към пасторската служба ми я предаде Щукерчо. Бил съм 17-18 годишен ученик, младеж, когато попаднах в църква Стара Загора. Тогава той беше пастор, годината е 92-93. И освен многото неща, които той направи за църквата, има две случки, които остават завинаги в моето съзнание. Първата е, аз вече посещавам редовно богослужение. С него водих библейски курс индивидуално, тъй като бях закъснял за групата и трябваше да наваксам часовете. Един ден имах нужда от малък заем. И той без да се поколебае, ми даде този заем. Не ме пита, ще ми го върнеш ли или кога. Просто ми гласува доверие. Вторият случай, върнах му парите, някой не се притеснява, че съм длъжен следващия. Вторият случай, многогодишно тържество между 92 към 93-та. Програмата вече е към своя край, но виждам, че участниците, празнуващи участници, не искат да си тръгват. А точно по него време посещавах едно читалище и там в една театрална група правихме разни сценки. Отидах при него и му казах, мога ли да изиграя няколко сценки? А ако сега някой непознат, т.е. малко познат, дойде и ми пита, мога ли да изиграя нещо пред църквата, не би му позволил, защото не знае какво ще изиграе. Той ме погледна очите и ми каза, може. Втори път ми гласува доверие. Погледнах го и му казах, не се притеснявай, това, което ще изиграе, няма нищо, което да ме отличи от вярата, която имаме в църква. Тези две доверия, които оказа в мен, ме накараха да се влюбя в пасторство. Затова и днес съм тук. Разбира се, това беше само първата и то голяма крачка към желанието ми да бъда пастор. Но ако не беше той в този момент от моя живот, може би с вас нямаше да се виждаме днес в този повод. Благодаря му за което. Благодаря и доверието, което има повечето от вас, които ме познават, че мога да продължа да служа. И онова, което пастор Куманов е оставил в моето сърце като това, какво трябва да прави един пастор, днес продължавам делото, което той започна в мен. Амин. Благодаря на пастор Кирдиков. Някои от колегите, които споделят
свои впечатления от живота си, работата с пастор Куманов. Казаха, че ще им бъде много трудно да направят това, защото би било невъзможно да започнат да говорят за него без вълнение и без това да ги разстроя. Преди да се ориентираме към финала на нашата служба, посветена и на кончината на пастор Куманов, но най-вече посветена на нашия добър Бог, който може толкова чудесно да ръководи един житейски път, така че той да има един такъв насърчителен, мотивиращ, въздействащ финал. Искам да дам възможност на някой от вас, присъстващите, ако има желание да сподели свое впечатление, разбира се, ще помоля да бъде по възможност кратко и да с това да се ориентираме към финала на тази последна среща, която пастор Куманов ми организира. Да, там виждам документа ръка. Този голям букет е от братовчеда на моя чичо, Здравко Куманов. Аз съм неговата племенница, за тези, които не познават, Снежина Куманова и съм дъщеря на по-големия брат Богослав. И понеже с моя чичо направихме една прекрасна книга стихотворения за деца, искам да ви прочета само едно стихотворение. При нозете на Исуса. Исус ни кани да погледнем към гората с цветя. Дори нека при Исуса ние здраво да стоим, от сърце си да му служим и да пеем Богу химни. Понеже, ето, създавам ново небе и нова земя, и предишните неща няма ще дойдат на ум. Исаия 65, 17. Амен. Малкият внук на моя дядо Кирчо, син на Корнелия. Безспорно неговия живот ще остане така ярък пример за нас, за модел на поведение, за подражание. Аз бих искал да споделя нещо с вас. Бях му казал, хайде дело, трябва да се понапънеш да живееш до 100 години. Той ми каза, защо трябва да се ограничаваме. Знам на Валентин, живял до 106. И имаше амбицията и къса да постигне тази своя цел. Безспорно, винаги той с нашега, с позитивизъм гледаше към всяка една ситуация в живота, независимо дали е негативна от наша гледна точка. Той се стараеше негативното да го обърне в позитивно. С вяра и с упование в Бог дава личен пример на мен за моя живот, как аз да бъда по-добър и по-успешен човек. Безспорно аз съм напълно убеден, че той е записан в книгата на живота. Защото, както е писано в Йоан 3 глава 16 стих, и Господ се възлюби толкова света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, да има вечен живот. А моя дядо, той не само вярваше, той плаваше в Христос. Това аз вярвам, че някой ден ние отново ще бъдем заедно. Амин. Амен. Не знам колко от вас познават професор Никола Ганчев. Той е покойник. Неговият малък син, който напоследък беше природник на църква, като учителната познава пастор Кирил Куманов и ме помоля да предам неговите съболезнования на близките на пастор Куманов. Има някой друг желание да се нещо с нас? Да, разбира. Уважаеми брати и сестри, загубихме един прекрасен
честен човек, любящ баща, верен съпруг, всеотдаен приятел, духовен човек. В него беше истината. В него нямаше лъжа. Той се стараеше по всякакъв начин, когато и където да се намира, да помага. Не съм виждал такъв приятел в живота си като Кирчо. Той беше от мен по-голям 7 години. Обаче изключително много приличаше на моя баща. Откровено ви казвам, от него получих като че ли втори баща. Ние живяхме заедно в клуба с един състав от мандолини и няколко певци, които между нас има такива. Такива преживявания сме преживявали, когато той току-що е написал някъде песничка или нещо и споделяше това. Аз дори се опитах веднъж да напиша мелодия по неговата Ода за любовта. Има такава за Библията, това много хубава поема. Искам благодарност от ваше име на Господа. Мили Исусе, помагай ни да вървим по пътя на брат Кирил. Всичко да бъде по Твое ръководство и за Твоя слава. Благодарим Ти, че си ни дал такъв другар, такъв брат. В името на Исус моля това. Амин. Брат Командов дойде от Стара Загора в Карлово. 95-та, 95-та. Запомнил съм го с няколко неща. Първо, той много обичаше да посещава Бога. Той е присъщо за всеки пастор, но той наистина, аз работих в болницата в администрацията и когато някога му се обади за болен, той веднага пристигаше. Изнасяше Данило откровение във всяка сряда. Винаги бяхме там. Николцина, не цялата църква, с това съм го запомнила. И когато дойде, той имаше такова желание да построи в Габова църква. Благодарим на Бога преди всичко, но и на него, защото и той беше като катализатор, както действа за построяването на нов дом, за който ние се радваме и му благодарим от сърце. Най-беше на Бога. И нека да имаме този дух на поддържание, както беше тук на брат Кирил. Амин. Още нещо има желание да добавя и Наско и предлагам да с това да се ориентираме към финал. Искам да предам и признателността от член на Габровската църква и на Трианинската църква за посложната дяканост и това, което ни предаде брат Командов. Специално аз съм кръстен 1994 година и той 1995 дойде в Габрово, но подобно на брат Киртиков, аз обаче обикнах дейността, обикнах говоренето, понеже не само ни се справя много добре и наистина много неща сме правили и съм благодарен и се радвам, благодарен на Бога, се радвам, че такъв човек беше в началото на моят християнски живот и за църквата в Габрово. Много харесвах най-вече, че като направеше някакво мероприятие, изнасяхме по села, съседни градове, го организирахме и ставаше много така популярно и добро. И затова благодаря на Бога още един път. Давам пред всички вас признателността си на цялата Габровска църква и на Трианската, също и групата Дрянови там също е виждал и се, че по това време, когато той дойде, започна работата с Победомен и организирането на Добро сърце. И до последно, миналата седмица ме изпрати в Енергото да проверя как може да се пусне тока на помнелата в Трявна. Така че там такъв активен човек, може би го сравнил с апостол Павел. Сигурен съм, че само един час, цял ден няма да ни стигне, за да изброяваме качествата, дейностите, приноса на пастор Ким Командов към нашия личен живот и
към църковния живот. Неговият син Аз искам да благодаря на всички за това, че дойдехте. Има около 50 човека, мисля, че са тук. Сме, може би 60, не знам. Да, благодаря на всички за това, че дойдахте и уважихте моя баща. Моя баща беше пример в моя живот. Моята майка беше най-добрият ми приятел. Аз малко се страхувах с баща ми да споделям всичко и споделях винаги с моята майка всичко, но когато моята майка почина, започнах да споделям с моя баща всичко. Така че моя баща стана след моята майка най-добрият ми приятел. Винаги баща ми ме е насърчавал в пасторската работа и мисионската работа. Даже и сега, въпреки че съм в Ню Йорк и също имам църква и водя църква, даже винаги съм се обаждал, всеки ден гледам да му се обаждам и да говоря и съм говорил между 30 и 40 минути минимум на ден по телефона и винаги когато сме завършили разговора, баща ми е казал: нека сега да се помолим. И един ден се моля аз, един ден се моли той и така той ме е насърчавал всичко, което става в живота ми. И съм споделял с него всичко, което става. Спомням си, когато бях малък, в четвъртък или петък вечер, или рано сутринта всъщност беше, имахме един приятел Щерион Власакиев, ако се спомните за него, който беше в конференцията, който караше тогава такси. И той идваше с таксито, взимаше моята майка с китарата, моят баща и мен ме взимаха някой път и Божидар Парушев беше с нас. И тръгвахме и обикаляхме по севлиевските села и този район и посещавахме, Бяла черква, да, и посещавахме някои групички и аз мисля, че тези спомени от моето детство просто бяха незабравими спомени и това просто ме насърчи в по-нататъчна моя пасторска дейност. Мисля, че баща ми беше един много добър стълб за мене, на който аз можех да се опра и аз съм му изключително благодарен. Напълно съм уверен, че Бог един ден ще го възкреси и ще можем да сме заедно всички, ако ние останем верни, както той остана верен. Амин. Аз също се изкушавам да споделя свои впечатления от работата на общуването ни с пастор Куманов. Сигурен съм, че няма да имам време за всичко. Затова така мислено прихвърлях само някои кратки моменти. Спомням си, че едно от нещата, които така да се е влязло в съзнанието, когато се видим, питам брат Кирчо как си и той казва: не съм здрав, ама съм жив. И това някакси винаги беше придружено така с една емоция и ентусиазъм, които показваха, че макар и плътта да е слаба, духа е бодър. Редовно ми се обаждаше по телефона, за да започна с изречението: брат Витане, имам идея. И това означаваше, че аз трябва да отида от тях и той да разхвърли на масата разни неща, които си е писал, върху които е мислил и да споделя своите идеи за работа и за така бъдещо служене. Той беше човека, който ни събра като бях пастор на църква Център в едно пасторско общение. И до пандемията ние имахме едно редовно пасторско общение, което беше наситено с много мотивация, с много насърчение, с много топлота и енергия. Аз съм се зареждал и не само от него, от всички мои колеги, с които сме тогава, с това постоянно желание и готовност да служи. Изключително съм благодарен на Бога и на пастор Куманов за това, че можах да присъствам на неговия последен рожден ден. На този рожден ден много мисли, много емоции така нахлуват и сега, но това, което остана до последно, всъщност, когато ние поздравихме с честит рожден ден, цялото заведение избухна в аплодисменти,
И всички почнаха да питат на колко години е дядото, нали? Така беше въпросът, като разбираха, че на 90 години и активен. И той сам си беше организирал празника в тържеството. Никой не можеше да повярва, че човек на тези години може да е толкова активен и толкова трудоспособен. Но разбира се, в моите спомени пастор Куманов най-вече ще остане със своето посвещение, духовно посвещение. От него помня една мисъл, която дълбоко се е врязала в ума ми в повод, който смятам за удачен, винаги я цитирам. Той казва така: великата борба е в крайна сметка борба между гордост и смирение. И трябва да ви кажа, че когато съм в разни житейски и така духовни, служебни дилеми, тази мисъл много често ми помага. Защото тя ми помага и да отрезнея от някои мои емоции, но от друга страна ми помага и да бъда по-адекватно свързани с хората около себе си и с отговорности, които имам. Ще спра до тук, въпреки че ми набират още много мисли, спомени, идеи. В един от случаите, към края на своя земен път, Исус се обръща към своите ученици с думите: нашият приятел Лазар заспа. Нашият приятел Кирчо, нашият пастор Куман заспа. И това е констатация, с която никой от нас не може да спори. Но Исус продължава: но аз отивам да го събудя. И това беше нещото, в което твърдо вярваше пастор Куман. Друга негова мисъл, която съм запомнил, е на едно от погребенията, на които сме присъствали заедно. Той обичаше да повтаря, че гробищата са стартова площадка за праведни. Защото това е мястото, от което те ще бъдат изстреляни към небето, където ще се срещнат със своя Господ. На едно такова погребение, мисля, че на последното, на което присъствахме, той ми даде едно вижте със стихотворение, което сам той е написал. И ще помоля преди последната молитва от брат Евтим Барушев, пастор Гаджал да прочете това стихотворение. Да сеем семето на истината свята, да сеем правдата и светостта, че като слънце скоро над земята ще изгрее в слава вечността. Земята с щастие ще бъде обладана, мирът ще завладее човешките сърца и многовековната греховна рана ще бъде изцелена завсегда. Да сеем вяра и надежда в душата, любов и правда от Божия престол, на Царството небесно красотата и радост в земния плачевен дол. Да сеем слава небесни слава и светлина сред мрака на света и Божието обещание чудесно за победата над злото и смъртта. Амин. Скъпи обречени татко наш, който си на небето. Какво по-подходящо място да наричаме Теб, възкресението и живота, наш татко. Стоим пред тленните останки на един скъп човек. Бащата, дядото, чичото, приятеля, пастора, твоето дете и от богатство, титли, образование,
здраве, успехи приключват тук. И смъртта обезсмисля всичко. Ако тебе те няма. Но ти си тук, нашият татко, нашият творец, възкресението в живота. Гробът няма последната дума. Ти имаш последната дума и Кирчо Куманов, твоето дете, ще чуе твоят глас. И мястото на тъгата ще стане място на пригов. Благодарим ти за това. Предаваме в твоите ръце. И ти ще го възкресиш за вечен живот. Амин. Амин. Сега можем да положим своите цветя в ковчега и да изразим своите съболезнования към семейството. Трябва да свършим при половина. Както казахме вече, един час не е достатъчен. Моля да имаме предвид, че след една минута трябва да отидем в залата за следващото.